И здравейте на всички, аз съм Nova.bg. Днес ще играем Equars в сервера Vastlands. Много бързо съм го направил, като светкавица съм като човек. Като светкавица съм като човек, като светкавица. Това ми се струва всякът Hypixel, ама не е Hypixel. Това е Vastlands, нещо си. Team или Soul? Кой ще избере? Това е Soul или Team? Soul или Team? Нека да е Team. Нека да е Team. Нека да е Team. Ще е пауза на клипа, докато да почнем игра. И така, хора, започваме игра. 6, 5, 4, 3, 2, 1. А, не, обратно. Аре, бе, fuck you, бе. Някой да огради яйцето. Дайте го яйцето, ако не вярвате. Така, аре, добре. Не мога да се кача върху яйцето. Я да видя. Яйцето аз не мога да се го щупя самичък, я? Не мога. Ще се махнете ли оттам? Махнеш ли оттам? Fuck you, Опа, извиняйте, fuck you, да. Махай себе, виж го да е. Сумист такъв. Икономист, слонист. Не мога да... Аре, бе, слонист, махай се от тук, бе, слонист такъв. Аре, махай се, бе. Борис такъв, Борис Дали се включва в нашия клип, да. Борисе, какво правиш? Трябва ми колко? Пак ли ти, бе? Добре. Кой ще направя с 16? Първите блокчета са... Нуб ли? Какъв нуб, бе? Я си гледа работата, бе. Какъв нуб съм. Кръстих са Nova.bg, защото съм нуб на почти всички игри, но не на тази. Всъщност малко съм нуб на тази деп. Ще падна. То съвсем много за какво ще падна. Така, махайте са. Айде, ти още ли си тук, бе? Няма да мърдам от тук. Абе, спреш тяха, бе. Така, не са пълни, аз пък. Абе, кюфтар, колко блокчета имаш? Кюфтарът взе! Кюфтар! Защо взех? Не. Не, взимай. О, така. 4 год може да се на 100 сорта. Не бе, аз отивам сега да взема. Не. Трябва да е двойно. Точно аз ли ще се занимавам да го правя двойно? Някой друг трябва да го прави двойно. По веригите... от веригите. Ето бе, 1 диамант. 2 диаманта. Виктори! Виктори! Ще се върнем в другата игра. 20 секунди. И така, хора, започнахме игра. Ние вземем... Аз да взема диамантите.
Да, това е пясък в момента. Трепни. Гледал съм една... Не точно. Син отбор сме. Оле, да, син отбор сме. Ще взема 16, само не помня. Аре, зелен умрял. Той знае, че ли какво е? Хак, бе, той, бе. Хак, бе. Как може да е хак? Тази няма да спечелим, казвам ви. Игра спечелихме. И ми записа Виктори. Но тази няма да пише. Тази ще пише Лоус или нещо. Махнете се. О, да, добре. Нека да се вземем 16 блока и още 16. Айде ги да може така да дам пари за нищо. Аре, дай ми. Фейл. Тук стана тъп фил. Оу! Така, ще ми го дадеш ли? Така. Ще ми ги дадеш ли? Другите 16 къде са? Да, машина. Така. Че вече казвам го. Не, той е ненормалник. Ненормалник. Маница, вижте го е хак. Вижте го е. Маница. Не, нормалник. Нормалник, ей. Бейте го е. Махай се от нас, бе. Махай се. Ей, нещо плесни. Махай се от тук. Бил от тук. Бръшки. Пазете е тук. Извинайте. Вижте го е. Аз страх да отивам там. Там ми трябват памперси да отивам там. Там ми трябват памперси. За да отида там. Там ми трябват памперси. Да, памперси ми трябват. Ми трябват сериозни памперси. Не мога. Той е нещо плясник, не знам какво прави. Ама е хак. Това е нещо плясникът 2017. Не бе, къде отивам? Къде беше нашият остров? Ето го. Бързо, бягай. 300. 316. Падам. 565. С 4 емералд кому се храфна? И с 16. Всичко му се крафна. Ще взема това. Здоров мотива не беля там те. Емералд, бе. Ендър перл. 2 емералда. Вече си имам ендър перла. Емералд, ендър перл. Това е ендър. Стръпческо масло.
Това не е Ендър Перл. TNT 2 емералда. Абе. Един емералд. Гамбъл. Така отивам да вземем. О, за там трябва да се взема меч. И то хубав. И на мен ми трябва 12 голд. Аз през това време ще се взема. Така 12 голд. Ще събира бе 6. Ама те имат в отбора си някакъв си нещо плясник. Да, за малко прекопирах, извиняйте, прекопирах No Thanks без да искам. И да. Да, 49. Синьо. Аре бе. Нали стават още 12, още... Трябват ми още 2 да станат 12. Не бе, още 3. Още 2 сега. Трябваха ми 3. Аре, още едно ми дай. Още едно ми дай. Добре. Дай ми още. Знаете за рекламата на нас на бързата чест Sword, къде всяко се взема пикакс, Iron пикакс, Iron Sword ще се взема и ще отида да събера за... това не това има. Нещо плясник едва. Някакъв си нещо плясник едва. Нещо плясник едва. Помощ! Нещо плясник едва. Помощ! Fuck you! Това ще е за епизода, хора, и да, чао.